Аз имам книжка с експерименти и ще направим първия експеримент заедно. За него ни трябва маркер за дъска, неперманентен, стъклен учения или тала и вода. И трябва да нарисуваме рибка. Рибка с крака. Каква е рибката с крака? Много ми е чудно. Аз я измислих. Ага, добре. И сега ще налеем вода. И рибката е като жива. Как излиза направо? Маркера.